Аз сега подготвям едно много голямо нещо, което може би ще стане реалност до година. Надявам се до година да стане. Започнах един ресърч за Metaverse. Знаеш ли Metaverse какво е? Не. Metaverse е на Facebook тази новата реална вселена. Сега, гледал си Матрицата, нали? Да. Metaverse е, представи си Матрицата, обаче в реалния свят. В момента интернета е 2D, той ще стане 3D. Виждал си такива VR, които слагат очилата и в виртуалната реалност ходят. Да. Това нещо в момента се случва. Facebook преди няколко месеца смени името си на Meta. До година Зугербърг е планирал да инвестира $10 милиарда в тази вселена. Тя ще бъде изградена конкретно на Facebook, тъй като то ще има доста метаверси, които ще са на различни платформи. И каква е идеята? Идеята е, че когато хората имат технологията 5G, говорим за напредналия свят, ще могат само с едни очила, колкото и налудничево да звучи, да влязат в един виртуален магазин, говоря за онлайн търговия тук, да влязат в един магазин, да кажем магазина да е като тия от моловите, да си изберат някакъв продукт, да кажем ето този часовник, харесах се го, че нямам нищо друго пред мен, и да кажат купувам го и този часовник да им пристигне, да кажем след 48 часа на вратата. Това е Metaverse. И ще видиш, че до няколко години ще е пълно с такива магазини, ще е пълно с хора, които продават очилата за Metaverse и ще и телефоните и всичко ще мини към Metaverse. Преди 10 години същото звучеше и за Facebook. Някакви виртуални сърчица и глупости. Представи си един аватар, т.е. 3D фигура твоя, влизаш в магазина, да кажем официален магазин на Nike, посочваш нещо и можеш да погледнеш в реално време как би изглеждало върху теб. Толкова реална фигура, че тя е едно към едно с теб. И когато си купиш маратонките, те пристигат и са по твой размер. Разбира се, има и безплатно връщане, в случай, че са ти неудобни, някои неща в началото няма как да ги предвиди някакъв алгоритъм, но това нещо е бъдещето на цялата търговия. И ти си един млад човек, седни чети за това нещо, тъй като съм сигурен, те излязаха даже и видеа на български, във Facebook има официално видео, което е над 1 час, последното видео, което качиха всъщност е над 1 час и е доста, смея да кажа, доста интересно за метавърса като цяло. Ще го изгледам това, да. Това е доста интересно, наистина. Интересно е и това е бъдещето на онлайн търговията. През следващите 5 до 10 години всички големи онлайн магазини ще имат метавърс магазини. Facebook със сигурност ще има Facebook Metaverse Marketplace. Той се запазва името, защото хората го знаят като Facebook, но компанията се смени името на Meta. Оттам нататък това ще дава огромни плюсове за хората, които са в 21 век, хората, които са по-младите, с устройствата, с 5G връзката, тъй като представи си в момента ти си в малко населено място. И за да отидеш до най-близкия мол да купиш нещо за детето, трябва да пътуваш поне 1-2 часа, където и да си там в твоя град, и да влезеш в мола, да избираш няколко часа, да обикаляш магазини. Представи си, че слагаш си очилата, сядаш пред компютъра, цъкваш 5 бутона, влизаш в магазина за бебешки играчки, гледаш ги реално една по една, казваш искам това и то пристига утре на твой адрес. Няма пътуване, има такива плюсове. Разбира се, сега ще се появи и другата част, която ще каже край вкараха в матрицата, вече няма да излезем от къщи. Ние като по-възрастни, тъй като аз съм на 34 години, този новия свят трудно ще го възприемем. Много трудно. Нов свят. Говорим в 3D пространството, движим се, по-нататъка може би ще усещаме какво се случва, ще стане 3D-то 4D. Хората казват край, зомбираха на ето първо с пандемията навряха вкъщи, после сега ще накарат да стоим вкъщи. Всеки сам решава, обаче представи си твоето дете, което пораства, то ще порасне и за него това ще е повече от нормално, както ние израснахме с мобилните телефони, които въобще, като ги види някой 50-60 нагоре годишен, гледа го, обаче не знае, каза къде да цъкна, защото той не може да го възприеме това нещо като технология. Да. За тях ще е толкова нормална, колкото за нас е мобилният телефон, ще бъде технологията на 3D метавърс света, в който всеки ще има виртуални неща. Дори скоро излезе новина, продали са първата 3D яхта на стойност $650,000, в която можеш да влезеш да се разходиш. На пръв поглед една тъпа кутийка. За мен това няма никаква стойност,
Но някой е намерил стойност и си е купил за $1 милион виртуална яхта в метавърс, в един от метавърсите. Те ще бъдат централизирани, децентрализирани, някои ще са на блокчейн изградени, други ще имат собствен такъв, като както са игрите, да кажем, World of Warcraft. Но важното е, че нашия свят, сегашния свят, ще почне малко по малко да се мести на там. И ще можем да правим, в момента си говорим през камерите, в метавърса ще можем триизмерно да се виждаме. Тоест аз сядам вкъщи на стола, избирам си скин, как да изглежда зад мен екрана, и като се избира скин, ти си избираш твой и ние сядаме на една маса и си говорим, ти ме виждаш както аз искам, аз те виждам както ти искаш или обратното и си водим диалога един до друг. Ще може да се ходи на лекар виртуално. И аз затова искам от сега да разгледам всички възможни проекти, да видя къде мога да вляза на този пазар. Това вече е зелен пазар. Ако си чел книгата Син океан, това е зелен пазар. Място, където влизаш и няма никаква конкуренция. Те първа започва да се създава този пазар, да се създават приложения, апликации за този пазар, хората започват да осмислят как ще работи. Обаче бъди сигурен, че ще навлезе много бързо, тъй като представи си всеки, който има Facebook, както получи техния дейтинг ап, новия от миналата година, да получи Metaverse Access. И колкото и странно да звучи, сега хората ще кажат, аз няма да си купя очила, обаче си го представи как докато казват, аз няма да си купя очила, един приятел си купува. Пробваш ги, харесва ти. Купуваш си. Твоите приятели, деца казват, дай да ги видим. Пробват. Харесва им. Купуват си. И в един момент се оказва, че както никой не искаше GSM и щял да ти изпържи мозъка преди 15-20 години, историята се повтаря с очилата за 3D и с Metaverse. Защото всички ще имат, ти няма да имаш. И човека вика, гледай какви яки маратонки си купих и ти кажеш, откъде? И той вика, влязах в Metaverse и си ги взех оттам. И ти кажеш, аз ще вляза в нормалния сайт, обаче в нормалния сайт не можеш да си представиш как изглеждат. Тоест малко по малко ще отидем нататък. Може да отнеме 5 години този преход, 10 години, но е много по-близко, отколкото изглежда, аз съм сигурен. И аз почнах да проучвам за това, тъй като можем да влезем на този пазар. Аз съм сигурен, че ще има всички вериги, всички магазини рано или късно ще влязат. Ще има пазар за производство на такива магазини, за софтуер за такива магазини, за вкарване на 3D проектите, тъй като за да влезе 3D, това трябва някак се да се направи. Най-вероятно ще има 3D скенери, които ще ги вкарват тия продукти. Няма да е толкова... Нали, това е нова технология, която ти е първа навлиза. Много е интересно. Аз почнах да чета тук от една седмица и не мога да се спра. Доста интересно, да. И 100% това ще е навлезе, както ти казваш. 100%. Да, абсолютно 100% ще навлезе, за разлика от, може би си чувал NFT-та. Чувал ли си за NFT-тата? NFT-тата са едни картинки, които са на блокчейн технологията, които защитават информацията, която съдържат от кражба. Тоест можеш като, да кажем, някой е нарисувал тая котка тук, някой е нарисувал котката и тая котка да стане на NFT. И ти можеш да докажеш, че тая котка е точно твоето NFT и никой не може да я открадне. И почнаха да излизат супер много NFT-та, много валути, огромен брой, много криптовалути поддържат NFT покупки и продажби и започнаха да продават такива продукти дигитални. Картички бейсболни, рисунки. Един мултимилиардер от криптовалута е купил много NFT-та заедно, събрани в едно NFT. Тоест представи си много картинки, само че в една голяма картинка. Такива неща, които реално нямат никаква стойност и 99% от тези NFT-та ще станат нула. Защото 99,9% от покупките на този пазар в момента са с цел спекулация. Те не са с цел развитие, са изцяло с цел спекулация. Някой си купува картинка за 1000 евро, плаща я с Ethereum и изчаква да стане тая картинка 2000, за да я продаде. И в началото нещата изглеждат розови и в един момент представи си, че имаш картини на стойност $100,000, обаче никой не иска да ги купи и ти ще трябва да си ги гледаш тия картинки. Това е NFT пазара. И това е бъдещето на много неща и те казват, ние можем да се защитим с NFT-то, да се защитим данните. Да, така е, обаче можем да го ползваме и за спекула. Майкъл Джордан, да кажем, се продава забивката на клипче под формата на NFT. Или някой си продава някаква картинка, която е уж рисунката му, или пък е реалната му рисунка, но под формата на NFT. И това е като да имаш уникална картина на Микеланджело. Даре, ама много хора направиха картинки, пък не са Микеланджело. Гари Ви, да кажем, защото е публичен човек, пусна цяла серия с NFT-та на Гари Ви.
които са някакви грозни квадратни пикселизирани неща като Minecraft, на някакви огромни цени, и понеже е първата серия, феновите го изкупиха това нещо и съм 99% сигурен, че повечето от тях няма да могат да ги продадат на по-висока цена, а те ги купиха с идеята да имат първите NFT-та, той е като бейсболните картички от едно време, да ги имат, за да може да кажат, аз имам първото NFT на Gary Vee и сега искам да го продам. Това им беше идеята на тия хора. Много е интересно. Разгледай го този пазар, въпреки че мисля, че NFT-тата голямата част няма да се реализират, както и голямата част от криптовалутите, то метавселената ще съществува. Аз съм напълно убеден в това, което казвам, тъй като вече започна. Матрицата в 21 век, 20 години след създаването на първата част, 99-та година, започнахме да правим вече виртуалната реалност и да влизаме в матрицата собственоръчно. Там е наобратно, там поне се раждаш матрицата и не знаеш. А тук буквално се раждаш в реалния свят най-вероятно, защото ние пак не знаем къде се раждаме и сами влизаме в матрицата. Съвсем интересна история, не знам на къде върви света, но е интересно това нещо, може да го прегледаш.